Казвам се Иво Куманов, управител съм на Ник, компания, която е фокусирана върху автоматизация в един интересен сектор, земеделие, като ние работим на територията на цяла Европа, но основно сме фокусирани върху Централна и Източна. Ситуацията, през която се наложи всички ние да преминем, ни научи малко или много. Първо, как да се справим с нещо неочаквано, нещо бързо, което ни върхлита. И до някъде промени известни модели на управление на бизнеса. Бизнеса е много по-отворен към така наречения Agile метод, който дава възможност да се тества много по-бързо, кое работи, кое не, без да харчи много време в детайлни планове и сценарии. Ако тази ситуация се беше появила преди 10 години, смятам, че всичко ще бъде много по-трудно. Най-вече заради липсата на толкова технологични решения, които да ни позволят ние да продължим да работим без физически контакт, без да пътуваме. Честно казвам, бяхме изненадани от скоростта, с която всички тези технически решения се възприеха от хората. И смятам, че дългосрочно ще има полза за повишаване на скоростта на бизнеса като цяло. В нашия сектор има няколко основни проблема, които са основен двигател и съответно на модернизирането. Първият проблем е липсата на кадри и най-вече на младия екип, който иска да се развива в сектор земеделие от една страна. От друга страна, нуждата от производство на все повече и все по-качествена храна на по-ниска цена. Без автоматизация и оптимизиране на процесите не е възможно да се случи. Съответно, нашата цел е да дигитализираме, автоматизираме сектора с помощта на не само нови технологии, но с помощта и на млади хора, които са мотивирани да помагат в производството на по-добра храна, защото в крайна сметка тази храна е за всички нас. Земеделието не е това, което беше преди 10 години. Сега всичко е много по-различно, всичко е много по-дигитално. Не е далеч времето, когато земеделската техника ще се движи сама, без механизатори. И агронома съответно ще бъде бизнес менеджер. Нещо, което виждаме като световна тенденция е големите бизнеси се насочват все повече към откриване на таланти. Но таланти не само като служители, но и като предприемачи, които искат да стартират свои бизнеси. Не случайно имат толкова много инвестиции в фондове за подпомагане на стартиращи инвестиции чрез дялово финансиране. Всъщност ние вярваме също, че в това е бъдещето да се откриват много по-бързо нови технологии и тези от тях, които са успешни, да бъдат имплементирани в посока модернизиране на стопанствата. Определено в нашия сектор ясно изразена тенденция е много бурно иновиране на сектора, не толкова чрез вътрешни отдели за развой на дейност, а чрез тестване на различни бизнес модели и различни решения на млади предприемачи. Съветите, които бих дал, всъщност той е един съвет и е добре познатото правило, че всеки проблем създава възможност. Но важното е, когато имаме проблем, всъщност да сме готови да видим тази възможност, а да не се фокусираме върху самия проблем. Така че моето послание е: бъдете готови за възможности и ги очаквайте.